Здравейте! Ще се постарая да ви покажа как се измерват пропорциите на самите обекти. За целта си бях направил една чашка в програмата Blender, за да не мога да губя време. Сега, отивам ето тук да видя къде е тази прословута моя чашка. Отивам в папка Документи. Ето това е чашката, която си направих с програмата Blender. Сега ще я отворя в програмата Krita. Може и там да бъде. Но няма да бъде толкова голяма снимката. Сега, какво бих направил? Натискам десен бутон, отвори с еди какво си. Искам да отворя GIMP програмата. Но ако ще рисуваме в Krita, най-удачно е да си представим, че само ще измерваме пропорциите на програмата, на чашата. Искам да кажа, отварям програмата GIMP, тя ще ми свърши чудесна работа. Ето това е чашата. Сега, за целта аз ще отворя една мрежа, ще включа мрежата. Ето това е мрежата. Сега толкова. Но тя едва ли ще помогне. Така, това е мрежата. Да видим снимката колко е широка. Ето Print Size. Картинката е висока 677 ширина и височина 381. Картинката е направена пейзажен формат. Така. Отиваме да гледаме какво? Размерите. Тоест мрежата. Би трябвало някъде тук да се гледа къде е тая мрежа. Обаче тук не мога да намеря как се настройва мрежата в програмата GIMP. Тук пише Default Grid. А тук е 2 на 2 сантиметърчета. А тук е в пиксели. Ако кажем, че е 20 на 20 сантиметра, ето вижте колко би могла да стане. И като натиснеш OK, тя става толкова голяма. Да кажем, че ще изключим мрежата и ще я включим пак. Ето това е мрежата, но тя е голяма. Но трябва да видим колко пиксела се равнява, колко сантиметра се равнява този пиксел. Да пишем cm to pixel. Ето това. Ето го. И сега трябва да видим 20 см колко пиксела. Това е 755 или 756 пиксела. Ако е 2 см решетката, ето колко. 75,5. Ето го. Но тук не знам дали ще може да стане. Ако отидем ето тук и редактираме мрежата. Ето е мрежата.
Мисля, че това е големината на... Да. Само, че тук, ако я направиш така разкъсано, да кажем 20 см, тук пък това е разстоянието, може би е така. Но ако кажем, че тук искаш да е 2 на 2, т.е. 2 см на 2 см, това са 2 мм. Да, и тук също 2. Обаче въпросът е как да направим така, че тая решетка да дойде точно. Нещо не се получи както трябва, не знам къде да отида да проверя. Мисля, че пак е тук. И трябва самата решетка. А би трябвало да има и друг начин за решетка, но не виждам къде. И да кажем, че ми трябва някаква височина. Значи без решетка ще си играя. Затваряме решетката. Взимаме този правоъгълник, който може да послужи за това. Създавам нов слой. Ето това е височината на чашата, т.е. на елипсата. Но преди това, Ctrl-Shift буквата А, ще вземем каква е ширината на чашата. Да кажем, че имаме цял правоъгълник. Взимаме ето това. Измерваме тук колко е широка цялата чаша плюс дръжката. Това е цялата чаша. Това е правоъгълника на цялата чаша. Това е чашата. Така. Да кажем, че цялата чаша ще бъде запълнена в бяло. Запълнена в бяло. Това е височината и ширината на цялата чаша. Виждаме, че тя е като квадрат. За да видим, задаваме прозрачност. Създаваме нов слой. Че аз го дублирах. Изтривам го. Създавам нов слой. Сега трябва да видя колко висока е чашата, цялата. Първо може да вземем ширината. Ширината на чашата е точно това. Ето това правоъгълниче. То ще бъде отбелязано в този цвят. Ето в такъв цвят.
Това е ширината на чашата. Така. Тук ще вземем още един път ширината. Така. Или пък да избера чашата ето така. И взимам ето този инструмент. Вместо да си играя, взимам да видя колко е широка чашата. Взимам ето това, ама как да го взема, да видя как. Добре. Не така, само да видя как да взема чашата. Май, че имаше начин как да се мести това. Ама не знам как се взима. Добре, ето, взимам ето този инструмент. Pick a layer or guide. Пише тук. Избирам Selection в средата. Взимам ето тази селекция и я мести с Shift. Само, че тук не мога да видя. Ето това е ширината на чашата. Ето това е цялата ширина. Запълвам я с друг цвят. Ето тук друг цвят. Това е ширината на чашата. Взимам ето този инструмент и запълвам. После изтеглям едно ново правоъгълниче с този инструмент, за да видя колко е широка тази дръжка. Ето тук до тук се нанася ширината на дръжката. Изтеглям ето тук леко. Това е ширината на цялата дръжка. Така. Взимам тук и запълвам пак с този цвят. Така. А тук това е дебелината на дръжката. Тук това пак е дебелина, тъй като се нанася по перспектива. Така. Сега взимаме долу малката ширина. Взимаме ето пак това правоъгълниче селекция. Измерваме по ширина колко е дръжката. А това, дето е долу, не е колко е широка долната част на чашата. Запълваме с жълт цвят. Ето, запълваме го с жълто. Това е ширината на долната част на чашата. Като вземем ширината, обръщаме я в височина. Колко пъти се нанася ширината по височина? Първо мерим правя нов слой пак, за да може да виждам какво правя. Ставам нов слой тук долу и с това правоъгълниче мерим по вертикала колко е висока чашата. Ето
толкова е висока чашата. Това е общата височина на чашата. От тази точка долу до тази точка горе. Така. После, като вземем да видим колко е широка тази елипса. Като нанесем колко е широка елипсата, така се нанася. Тя се нанася с друг цвят. Така определихме колко е висока чашата и колко е широка елипсата. Горната елипса. А долната елипса би трябвало да е малко по-широка от горната. Заради нейната дъга. После измерваме колко е висока дръжката. Тук, тази част. Колко е висока тази дръжка. Ето това е. Искам да кажа, това накратко е визирането на пропорциите с молив и с каквото имате под ръка. Но трябва да е право молива и линийките трябва да са прави. А ръката да е добре изпъната. Тъй като тук нямам изпъната ръка, нямам статив, нямам хартия, имам един лаптоп. И на него си правя пропорциите. Така, след като вече сме нанесли тези пропорции се нанасят в листа. Аз ще ви кажа защо. Така се прави. Съхраняваме документа като GIMP или първо да махнем селекцийката. Съхраняваме документа като GIMP. Готово. Записах го. След като вече имаме нашите пропорции, съхраняваме файла като PNG и това са пропорциите, които гледаме. Това е много важно. И да кажем, че имаме вече нанесените пропорции и когато ги гледаме вече, можем да нанесем спокойно колко е висока чашата и колко е широка. Има ли наклони, няма ли наклони. Има наклони. Те се виждат. Когато свикнем да рисуваме на око, ще ни бъде по-лесно. Благодаря ви за вниманието. Бъдете живи и здрави!